Добър вечер, приятели! Отново сме заедно. Ще направим едно ревю. Днес понеделник, тежък ден. Доста работа. Късно приключих, малко по-късно снимам, но се надявам да не е голям проблем за вас. Днес 4 инструмента ще разгледаме. Два по-малки, два по-големи. Като са така доста класически, на изключение на единия ден, другите три са доста класически инструменти, така че предполагам, че ви бъде интересно да ги видите. Малко информация само преди да започна да показвам и да говоря. Първо, от сега нататък, да речем от този момент нататък, ще ви записвам, но не мога да ви давам точни срокове. Знам, че някои от вас са свикнали, знаят като им кажа 20 дена, 20 и всичко е готово, но просто свръхпретоварен. Наистина няма как да се случи. Мога да ви запиша и да ви кажа при първа възможност ще ви върна обаждане кога ще ви бъде готов инструмент. Това е едното нещо. Другото нещо, томбулата, надявам се сте я видяли, да сте участвали, ако не сте го направили, влезте в нашия сайт, напълно безплатно и супер лесно е, всеки един може да го направи, всеки един може да покани всичките си приятели, също да участват на деня след Коледа, на 26-ти ще раздадем прекрасния готварски нож, който съм показал в клипа на томбулата, изгледайте го, споделете го, по този начин всички спомагаме. И другото, което също е нова информация, ще има още една томбола, тя не беше очаквана, тъй като е от колежка, смисъл дарение предмета, който ще бъде раздаден. Става въпрос за една колежка кожарка, която прави чудесни неща от кожа, като в случая на съчетността ще бъде към дамите и ще може всички да участват, както те самите, така и мъжете им за един прекрасен подарък за Коледа. Става въпрос за една дамска чанта, няма да я показвам все още, тъй като утре ще заснема снимките на продукта и се надявам да успеем до 12 часа да сме направили и всичко останало, ако не утре вечерта най-късно на 15, за да има време да мине, нали, срок от самата томбола, ще може да се запишете и за нея. Става въпрос за дамска чанта, но повече информация утре. Страхотна е, ръчна изработка, кожена, 100% естествена кожа и просто наистина ще я видите, много е добра. Така, нали, може да ви струва малко странно, отново казвам, това е от колежка, кожарка, която много харесва това, че ние правим томболи и съответно се зарадва и каза, аз искам да даря. Съответно от наша страна ще получи абсолютно пълната реклама на нейната работилница, работата и всичко останало, което тя прави, за да може също да директно да се свържете с нея. Така, директно на въпроса, два основни комплекта, ще започнем с единия, който е по-тежкият, така да го наречем. Ловен нож, класически стил и сатър, който е в категорията на тежките сатъри, но не по форма и големина, а просто по тежест. Но да започнем конкретно с ловния нож. Първо да ви го покажа от всякъде. Съвсем класическо острие. Стомана е едно 40-34, 32 см по 4 мм в гръбнака на острието, разбира се към върха и станява. 4 см широчина. Фул танк с 2 нита, буква дървесина, класика в жанра. Бих казал. Ъгъл на заточване 17 градуса при този инструмент. Твърдост 55 единици. Конкретният сет е поръчен от клиент от Англия и ще му бъде изпратен съвсем скоро. За утре още може би, след като го опаковаме. Ловен нож класик и тежък сатър. Така. Малко по-бързо ще показвам, тъй като не искам клипа да става 300 часа. Така, сатъра, стомана 65G на 59 единици, 32 см, по 80, по 5,5-6 мм в гръбнака, приблизително тегло 700 грама, ъгъл на заточване 25 градуса. Виждате как стои в ръката, масивен, има място за голяма ръка при пунюто на острието.
Общо един прекрасен чопар. Сега и другите два инструмента от днес. Да започнем с крайно класическия такъв. Един абсолютно прав нож, може се приеме за джия, може се приеме кухненски, ловен, както искате, така си го заглавете. Но това си е най-стандартният нож на света, който така като конструкция може да бъде изработен. Стомана 1434 на 55 единици, точните размери сега ще ви кажа. Така, 250 по 2.5 мм в гръбнака, по 4, по 3.5, 200 грама, даже под 200 грама е. Фул танка ето конструкцията, бук, два нита. Тук скоса е от гръбнака, което е малко по-различното, не от средата, а отгоре. Това нощче е за човек от България, който така иска да го вземе като работен. Странното е, че той си поръча и още един работен нож, който за мен не е много работен, но той го вижда като такъв. Ето го. Това едно време, с едно време, преди да речем година, година и половина, когато измислих този модел, той беше предвиден като апгрейдвана визия или форма на пакао. Знаете, на ножовете с обратно заточване. Абсолютно боен нож. Абсолютно с насоченост към дупченето. И така доста специфични функции има като лойка да изпълнява. Като ножа е заточен на 100% както отгоре, така и отдолу. И както виждате е тип скоцяване като кама с ромбоидно сечение на острието. Тук, значи при този е 15 градуса заточване, че забравя да кажа. Тук е пак 17 градуса. Тъй като той е 4 мм по-дебел от самия най-дебела част на острието, надолу като се скоци сравнително плавно. Горе-долу пасва с този ъгъл на заточване. Разбира се, може да се изпили още и нали, да падне и повече, но смятам, че е добре като за този модел и тази идея на инструмента. Теглото му е 220 грама някъде. Цялата. При този нож какво има като специфично, освен нали, формата, геометрията и заточването и т.н. Тук огромният рекърфт, който има на обратната страна, е буквално като на карамбит, което всеки един трябва да има в предвид. Да го знае, тъй като това нещо за заточване е кошмар. Нали, да си прави сметката, че когато първо full recurved трябва да се заточи, това е тегаво, трябва специални камъни, специални установки, когато ще се прави в домашни условия и доста трудно за правене. Толкова за днес. 9 минути близо 10. Благодаря ви, подгответе за томбулата утре, участвайте в тази, която вече сме направили и ви желая да бъдете здрави и ще се видим съвсем скоро.